все още. Стадиона в град Перник не е готов да посреща съперниците на Миньор през първата част. И няколко положения за Славия. Жуниор беше в добра позиция, но Иво Иванов спаси. Невероятна грешка на вратаря на Белите, Кунчев. Пускай на Костадин Хазуров в 44-та минута. Да изведем Миньор Перник напред в резултата за играта на Младен Стоев. Определено Миньор нямаше късмет в този матч и загуби с 1-2. Започва по но успя да се подобри до сметка на това Миньор и изравни резултата на 54-та минута. Младен Стоев центрира от фаул Димитър Иванов и смисъл, че топката и тя влезна във вратата. Пазена от Христо Телостен. Стадиона в град Перник не е готов да посреща съперниците на Миньор. През първата част и няколко положения за Славия. Жуниор беше в добра позиция, но Иво Иванов спаси. Невероятна грешка на вратаря на Перите Кунчев. Позволи да постъпи Хазуров в 44-та минута. Да изведе Миньор Перник напред в резултата за Грелета на Младен Стоев. Определено Миньор нямаше късмет в този матч и загуби с 1-2. Да стигне до втори гол за сметка на това Миньор. Изразни резултата в 54-та минута на футболиста Младен Стоев. Центрира от фаул. Нито един футболист не закачи топката и тя влезна във вратата. Пазена от Христо. Yeah!
Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it. This is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. It's a primitive plan. Hey, get it up, let's play.
още веднъж да видим как се случи с лесния крак, късилен шут и подценен ситуацията. Диан Карамал, зрителите се тръгват, защото действително са недоволни от това, което стана. Thank you.